Върнаха ли се служителите на фирмите към офисите и какви тенденции наблюдавате? Върнаха се, този защото COVID-пандемията ни повлия много зле психически. Ние сме социални по природа и тази изолация въобще не ни подейства добре. Тази свързаност през приложения не е идеалният вариант. Пада нивото на трудоспособност и самите хора искат да се върнат в офисите. Това промени ли ги? Промени ги много, защото, примерно, доста от родителите си не са изкарвали толкова време със собствените си деца, да си кажем честно. И разбраха, че не е така лесна задача да изкарваш време с децата си, да си и родител, и работещ